Здравейте, приятели на Strong Shredded, с вас е Ян Гърков. Добре дошли в новото видео. В новото видео, приятели, ще се случи така дълго очакваният от вас, а и от нас момент. Най-накрая ще занесем двата протеинови бара, които ви бяхме обещали, за да проверим дали съдържанието на протеин, което е написано отзад на опаковката, отговаря на истината. Тя каза, че ще изглеждаме като глупаци. Аз всъщност казах, че ще е точно обратно. Всъщност напълно ще се радвам и ще съм супер доволен, ако това, което пише отзад, отговаря всъщност на съдържанието вътре. Защото това ще ми даде реално надежда, че всъщност хората, които се занимават с този спорт и с бизнес в него, повишили са своето ниво, освен че са повишили нивото си, държат на това марката им, освен да бъде купувана, да бъде и качествена, което за мен лично е много важно. И общо взето ще ми вдъхне надежда, че в този спорт не всичко е пошлост, химия и глупави бат. Това си е чиста инвестиция, защото, както и Ян ми спомена вече, много пари сме дали и ние, и вие на тези фирми. И аз ще съм изключително радостен да разбера, че парите ми не са отишли навяк. I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tattoo my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight. Разочаровам от качеството на продуктите в България, които така или иначе имат лоша репутация. Да. Определено. И то не е само протеиновите барове. Говорим за цялостното качество на хранителната вкусова промишленост у нас. Мен, честно ти признавам, е по-интересно какво ще се случи, ако всичко е наред. Честно ти го казвам. Да, и на мен ми е много интересно. Ти как ще реагираш? Еми, ако всичко е наред, по принцип ще съм радостен. От гледна точка на това, че не съм си давал парите на вятъра през цялото това време
И реално парите, които съм дал, са се заслужавали, тъй като съм давал доста пари. Доста пари съм давал, но... Продуктът е скъп. Да, продуктът е доста скъп. Но ако не излезнат резултатите, първото, което ще ми дойде в главата, е да направим протеинови вафли и стронка шредът. Това е първото, което ми идва в главата. Разбирам, в които да има протеин. В които да има... Аз... какво ти кажа? Честно ти призная, надявам се всичко да е окей, всичко да излезе alright, защото аз съм по принцип непоправим оптимист. Реално наистина съм непоправим оптимист и дори да нещата да не изглеждат така както са, пак ще имам надеждата, че в България нещо върви напред, че нещо се случва както трябва, че нещата могат да се случват по адекватен начин, че не всичко наистина е просто пошлост и замазване на очите. Да. Нали? Слагам етикета, ще напиша отзад каквото си поискам, просто за да си продам продукцията. Не, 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 не. Да. Идеята на когато създаваш един продукт, е той първо да се хареса на хората и те да имат нужда от него да го ползват с удоволствие. Абсолютно, да, абсолютно. Приятели, по принцип е вече крайно време ние да сме, като цяло ние, младото поколение, ние трябва да сме хората, които носят промяната със себе си. И затова с Борката сме такива ентусиасти, защото просто виждаме, че има супер много добри хора, които все пак правят супер яки работи за България. И виждаме, че заедно с това все още има хора, които мислят само от изгодата, от парите и въобще не мислят... не мислят по правилен начин, не мислят за това каква стойност дават на своите потребители, гледат само да вземат някакви къси пари, без да мислят в дългосрочен план. И това го виждаме от доста хора и ние искаме да сме от хората, които по някакъв начин дават своят принос за България, за по-младото поколение и... За начина на развитие, начина по който мислите самите вие. Да. Защото вие сте всъщност бъдещите работодатели, хора. Утре, ако сега си някъде на тия, който ни гледаш на 15 или на 20 или на 25, ти утре ще си или работник, или ще работиш за някой, или ще даваш работа на някой. Абсолютно, да. Прави го както трябва. Прави го, даже както трябва, много... Прави го така, че вечер да заспиваш с усмивка и с удовлетворение от това, което правиш. Не дейте да търсите прекия път, търсете винаги вярния път и търсете това да наистина да давате стойност на хората. И реално просто давайте от себе си и ще видите как всичко, което давате, ще ви се върне в много по-голяма степен. И това не е просто клише. Повярвайте ми, когато с Борката започнахме да процедираме по този начин, имам предвид само да даваме от себе си, без да искаме първо в замяна. Тогава нещата започнаха да се случват реално с абсолютно всичко. Искаме с Борката реално да бъдем добър пример за хората, които ни гледат и не само за по-младото поколение, но и за хората, които са на нашата възраст или са малко по-възрастни от нас. Мисля, че дори за тези хора има някакъв шанс те да се променят, ако не са с правилен майндсет на този етап от живота си. Точно така, много, много често може би сте чували клишето, че възрастта е само цифра. Факт е, дали си млад или стар не се определя толкова от възрастта ти, а от начина ти на мислене. Точно, начина на мислене. От начина на мислене. Може да си, Бога ми, никога няма да забравя това нещо. Едно време работих в една компания, ITV Partner, там си плащаха сметки хора. Влезна както идея, влезна човек на 93 години. 93 годишен човек беше. Той влезна с бодра крачка, с ясен поглед. Питаме за офертата, която му предлага телевизията. Аз тръгнах да му я казвам и той каза само така: стоп, пич, има ли афнета? Аз е така бях. Нали? Разбираш, да. 93 годишен човек те пита има ли афнета, да. Не така в интернет, афнета. И аз му казах: да, има, добре, окей, ще си я видя, благодаря ти. Ето, смисъл става въпрос за това, че човека осъзнат и знае къде се намира и не търси оправдание с възрастта. Много хора търсят оправдание с възрастта и като станат вече на 25-30 години и вече колко съм възрастен, нали, вече съм стар за някакви неща, а в действителност, лично според мен, на 30 години те първо започваш да живееш и те първо трябва да откриваш себе си. Абсолютно е факт. Факт е, че аз съм на 33 години хора и се чувствам по-млад от много от 20 годишните хора, с които комуникирам. Защото аз комуникирам с много такива хора. Така че възрастта е само, приятели, в главата ви. С Борката отиваме да търсим някакво място в Мол София, нали така? Мол България. В Мол България да седнем и да ви покажем резултатите, които току-що взехме. Борка? Имаме резултат. Я пак бъде. Намираме се в Мол България. Малко решихме да сменим обстановката, да ви бъде по-интересно. Да. Гадината малко. Еми, взехме, приятели, самите резултати.
като цяло резултатите показват, че стойностите, които виждате отзад на самата опаковка на самите барове, отговаря на истината. Директно, първо ще ви ги покажа на нас, той ще ги сложи на стоп кадър и на снимка самите резултати. Почваме с безото. Така, безото по опаковка съдържа 378 калории. 378 калории. По данни на лаборатория FebaLab съдържа 365 калории. Имайте предвид, че има възможност за статистическа грешка, която е... Което е нормално, в принцип. Много, да, което е нормално. В принцип, по закон, тя е 20%. Тоест, може да е доста голяма грешка. Да, между другото, точно това коментирахме, че грешката може да е 20%, което по принцип, ако го вземем като съотношение за протеина, който трябва да се набавим, си е доста. В смисъл, 20% си е доста. Реално, тоест, примерно, ако безото беше с 20 грама протеин, то можеше да се счита за преминал теста успешно на българското законодателство. Нищо, че е с 10 грама по-малко от опаковка. Та, продължаваме. Тоест, намират 10 грама, 10 калории по-ниски, отколкото е обявено. Да видим сега къде е тази разлика. Протеиновото съотношение по опаковка е 30 грама на 100 грама. По данни на лабораторията е 30 грама на 100 грама. Тук всичко е наред. По данни на опаковката, мазнините са 6 грама. По данни на лабораторията, мазнините са 7 грама. Което смилата смятам също, че всичко е наред. По отношение на въглехидратите, тук безото се дава 50 грама въглехидрат, а лабораторията ни дава 40 грама въглехидрат. Тоест с 10 грама по-ниски въглехидрат, откъдето има и разликата в калориите си. Като цяло, това според мен не е никакъв проблем и смятам аз лично този продукт за преминал теста. Да, да. Така че имайте доверие на безото, това, което излезе от лабораторията, беше окей. Щом лабораторията го показва, значи да. Ние няма какво да кажем. Смисъл. Няма какво да кажем. Още взето, когато лабораторията ти покажа, ти си мълчиш. Каквито и опасения да сме имали, безото значи си е... Минаваме към... Който си заслужава, нали, да си го ядете съвсем спокойно. Минаваме към другия протеинов бар, който беше на фирмата FitSpo и беше от тяхната серия Slim. Тоест този протеинов бар се характеризира с това, че е супер нискокалоричен, да, и доста високо протеинов. Така, на 100 грама 375 калории, по данни на фирмата, на лабораторията, на 100 грама 375 калории. По данни на опаковката, мазнините са 7 грама на 100 грама, по данни на лабораторията, мазнините са 7,9, почти 8 грама, незначителна разлика, приема ги заточили. Въглехидратите на опаковка 28 грама, интересно, тук фирмата, лабораторията е отчела 24 грама, т.е. 4 грама по-ниски въглехидрати. 4 грама по-ниски въглехидрати. Само че говори когато... Имаме по данни на опаковката 50 грама протеин, по данни на лабораторията 49 и едно общо взето 50 грама протеин. Да, всичко си е... Всичко е перфектно, всичко е тип-топ. Аз лично очаквах да има някаква по-голяма статистическа разлика, но даже ми е малко странно, че резултатите са толкова точни. Абсолютно. Смисъл, странно ми е, че резултатите са чак толкова точни, очаквах да има малко по-голяма статистическа грешка, нали? Което щях да го приема за нормално, защото да, това не е значение. Странно е перфектната точност на резултатите, но ние нищо не можем да кажем по въпроса, няма как да изразим съмнение. Напротив, евала на фирмите, които ги правят тези, които правят тези продукти, защото чрез този тест ние доказахме, че вие слагате това, което изписвате на... Да, поне тези двата протеинови бара, които изпробвахме, нали? Да. За другите няма как да сме сигурни, но за сега няма да правим други... други изследвания и така нататък. Спираме се само на тези два протеинови бара, но като цяло ние ги избирахме рандом заедно с вас, нали? Гледахме да се ориентираме от това, което вие искате да изследваме. Това реално са продукти, които наистина вие избрахте. За другия път, приятели, тъй като планираме да правим още такива изследвания, за другия път ще си вземем обаче обица на ухото. Не знам дали сега порката, може би ще ме спре да го кажа това или не. Не знам, все още не съм го попитал. Но за другия път това, което ще правим, приятели, когато носим да изследваме някакви продукти, въобще няма да занасяме опаковката, просто ще ги занесем в някакъв отделен съд или нещо,
по което да не си личи на каква марка са, какви са, какви показатели имат, за да може ние да сме сигурни, че измерваме, за да може да сме сигурни, че лабораторията, която измерва продукта, няма да взаимства данните с това, което виждат на самата упаковка. За следващия епизод, който ще правим, независимо какви храни ще тестваме, няма да уведомяваме дори и вас. Тоест, това, което ще направим, да занесем баровете без да даваме гласност, т.е. не баровете, а продуктите без да даваме гласност, за което ще ни извините, за това със сигурност видеята може би ще се бавят малко, но пък реално ще имаме гаранцията, че няма как те да взимстват тези резултати, които са на гърба на опаковката. Или пък съответни фирми да влияят върху тяхното решение. Да, тъй като реално след като направихме това видео с това, че занасяме баровете в лабораторията, супер много хора ни писаха, дори хора, които реално работят в тези магазини, в това производство на тези барове, и казаха, че реално са видяли самият клип, и което лично нас малко ни смути, нали, че придоби популярност, нали, и дори хората, които работят в тези, в тези заводи, знаеха за това нещо, и всичко е възможно. Сега тук не искаме да казваме, че някой се е свързал с някой или нещо такова, но просто за бъдеще ще просто няма да показваме продукта, който носим, и въобще няма да обявяваме пред камерата кой продукт ще занесем в лабораторията, за да може да сме напълно сигурни, че данните, които ще ви покажем след това, отговарят на истина. Не обвиняваме абсолютно никого, вярваме, трябва да вярваме на резултатите, които тук що виждаме. Така че продължаваме с сериите, които продължаваме с тази серия, в която ще пробваме най-различни продукти, след това ще ги изследваме, но вече ще го правим по различен начин, по начин, по който ви го обяснихме малко по-назад в клипа. И тук мисля да. Ето, това е един буквално пример за наша грешка. Ето, това е наша грешка. Да, да. Сега трябва да спрем епизодите, трябва да спрем да снимаме извари, да носим храни на тестове. Не, няма да спрем. Просто ще си извадим клубата и ще го правим както трябва. Грешката е опит и процес, през който трябва да минеш, за да можеш да надградиш над себе си. Това е. Да. Нищо повече. И може би аз в момента съм с този неприятен фейс, не заради прекрасните резултати и заради горчивата нотка, а защото може би не направихме нещата така. Да. Има нещо, защото да. Просто имаше някои неща, които трябваше. Можехме да предвидим, не ги предвидихме поради липсата на опит, но за бъдеще ще знаем и ще сме вече много по-подготвени. И така, готини хора, вече сме в Янката, в нашото мини готино студио, или по-точно неговия личен апартамент. Видяхте резултатите. Общо взето, трябва да имаме вяра на фирмите, и всъщност трябва да... Това, което видяхме от резултатите, което ни показаха, е, че нашите притеснения всъщност бяха неоснователни. Де факто, лабораторията, и то лицензирана лаборатория, която се води една от най-добрите лаборатории в България, или поне нашите центробърските институции, които отговарят за контрола над храните и на пробите, които се извършват, ни препоръчват, т.е. HEI препоръчва тази лаборатория, така че мисля, че няма къде на по-добро място да измерим тези данни и резултати. Аз лично съм изключително доволен, радостен съм, че всичко, което си мислехме, реално е така, както трябва да бъде, и така бъде. Доволен съм. Често казано, върна ми се, т.е. не ми се върна, а всъщност се убедих, че да съм оптимист, какъвто съм, не е чак толкова лошо. Да, ами, в смисъл, аз съм оптимист, но съм също така наясно, че нещата трябва да се проверяват. В смисъл, аз не мога да имам доверие на някого, защото е казал нещо или написал нещо. Реално аз си правя свое собствено проучване, което да се уверя сам за себе си, че това нещо е вярно. Това, което ми показа лабораторията, е, че нямам какво да се пресетиснявам, и явно тези 10 кг мускулна маса, които не съм качил през годините, не е било за това, защото в протеините не е имало достатъчно протеина поради някаква друга причина, и сега започвам да търся вече по-нататък. Искам да разгледа загадка. Може би, защото не тренираш повече. Може би трябва просто да почне да тренираш повече. Така, хора, между другото, поредицата продължава. Искам сега в този клип под коментарите, ако не сте оставили коментар, веднага да отидете и да кажете кой е следващия продукт, който искате да тестваме. И да занесем първо да тестваме ние вкусово, и после да занесем с Янката в лабораторията. Точно така. За да може да го изпитаме този продукт. Професор Гърков иска да си каже мнението, така ще бъде печелата. Това беше от нас, приятели, за този клип. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, знаете едно палче. Много ви благодаря за гадния алгоритъм на YouTube, също ви благодари.
Да, приятели, и аз също ви благодаря много за подкрепата, която ни давате. Продължайте да ни я давате, защото заедно с тази подкрепа идва супер много, идват супер много нови видеа, които искат да ви дадат супер добра стойност на вас и на нещата, които правите. Stay strong and stay...